400 жени, 4000 жени годишно чуват диагнозата рак на гърдата. Колко е важно не само да се говори, а да се запишем час за преглед не само през октомври, ще ни кажат нашите гости доцент Йордан Спиридонов и професор Румен Димитров. Здравейте, добре дошли. Казват, че открит на време, този рак е лечим. Какво означава на време? Колко на време? Независимо от стадия, при всяка пациентка има специфика. Така че имали сме 81 годишна пациентка, която имаше метастази по кожата. Тази жена все още е жива и здрава, защото беше на антихормонална терапия. Така че нямаме право да поставяме диагнозата, че този човек ще почине непременно от рак на гърдата. Което значи, че тъй като нямаме определение на време, най-важното е да се прави профилактика и най-важното е да се правят прегледи. Колко често съветвате жените да правят профилактични прегледи? Ежегодният преглед е препоръчителен, а ежемесечният е за самопреглеждане. Как може сами да разберем какво да правим ние? Личната ми препоръка е това, което, уважаеми дами и всички други правите, е в банята да се самопреглеждате прави и пред огледалото. За какво да следим? Моята препоръка е първо да започвате в спалнята. Свършват цикъла, лягате на спалнята, вдигате ръката зад врата, лягате така и се завъртите по този начин, че гърдата да се разтели и да стане една хубава сфера. Зърното сочи тавана, с другата ръка, с двата пръста, вкарваме зад зърното, завъртаме в тази ямка, там са каналите. 33% от карциномите започват там. Зад зърното разширяваме, стигаме до мишничката. След това пак се завъртаме, пак гърдата става една хубава, красива сфера. Зърното буквално хлътва при по-големите гърди. Добре, какво търсим? Бучки, топчета? Търсим нещо различно. Карцинома може да се прояви по много различни начини, мили дами, да бъде като киста, да бъде като уплътнение, да бъде като бучка, както го наричам. Така че усетим ли нещо различно, каквото и да било, опипаме ли, усетим ли, опипаме ли и пък вашето седмо чувство там ви говори, тук нещо не е наред, отиваме по-рано, отколкото ни е оговорката с лекара. Обикновено веднъж годината. Сега в момента ИСУЛ се е включил в нашото отделение, сме се включили в тази кампания за безплатните прегледи. Време е в Ран да отидем, да прегледаме. Да, ние си говорихме по-рано. Има ли как сама една дама да разбере, и то не е нужно, разбира се, но въпреки всичко, ако напипа бучка, дали това е обикновено масно образование или вече е признак за нещо обезпокоително? Не, разбира се, няма как. Няма как. Няма как, мили дами, разберете. Понякога и на нас не е трудно, докато стигнем до диагнозата. Въпросът е, усетим ли, опипаме ли нещо различно и пак казвам това чувство, че тук е по-различно. Когато го прави всеки месец, вие имате възможност да доловите разликата. Ако не го правите, няма как да я доловите. Професор Димитров, какви са вашите впечатления? Защото вече изключително много се говори по темата, включително по медии, по социални медии. Дамите в България започнаха ли да бъдат по-внимателни със собственото си здраве и съответно да правят тези профилактични прегледи? Определени контингенти имат такава нагласа и се преглеждат редовно. При нас работят ехографисти, които преглеждат изключително много жени профилактично по тяхно собствено желание. И това е хубаво. Това е много... Аз имам добър въпрос към вас. Говори се много за мултидисциплинарния подход и се казва, че понякога има случаи, в които няма чак такава връзка между специалистите. Какво е вашето мнение за този подход? Специално рака на гърдата не е област, в която аз работя, така че ще ви кажа неща от впечатлението ми като лекар. Да, необходим е мултидисциплинарен подход и той обаче се реализира в големи болници, в каквато работи доцент Спиридонов. Така е. Доцент Спиридонов. Или патолог, образен диагностик, хирург. И последващата лъче, химио, хормонотерапия и каквото трябва. Така че са ангажирани много специалности. Лечението е комплексно. Рядко е само с едно действие. Добре, доцент Спиридонов. Благодарение, само да кажа, извинявам се.
благодарение на тази екипна работа, при нас е професора Седлоев, лъчетерапевтите, доцент Василева, Иван Терзиев, хистопатолога, нали, химиотерапевтите, образната диагностика при нас. Всички тези заедно в екип, нашите резултати, това искам да кажа на всички дами и да чуят, че 95% от пациентите ни са живи и здрави. Разбирате ли? Останалите 5% са дошли доста в напредна. Доцент Спиридонов, не дай си Боже, стига се до диагнозата вече. Доколкото знам, има утвърден протокол, който се следва в медицината. Да. Бихте ли ни казали какъв е той? NCCN ни е гайдлайна за... Това е международния протокол. Там са разписани всички какви изследвания да се правят, при кой стадии, при кой карцином, каква терапия се провежда. Ние лекарите, всичките си мислят, че ние решаваме нещо. Ние сме като коне с букаи. Разбирате ли? Има зададени параметри, в които ние трябва да се включим и не трябва да излизаме извън тях, защото ставаме подсъдими. Аз имам тема, която ми е много интересна. Става въпрос за различните осложнения, особено вагиналната атрофия. Разкажете малко повече за нашите зрители. Много се извинявам. Може би въпросът е към мен. Вагиналната атрофия е голям проблем при постменопаузалните жени, но тъй като тя е проблем и при по-младите жени, които се лекуват за карцином на гърдата, защото при тях се предизвиква една изкуствена менопауза, преждевременна, в резултат на химиотерапия, в резултат на антихормоналното лечение, което те получават. При тях се развива рано вагиналната атрофия. Тя не е само вагинална, тя засяга и долните отдели на уринарния тракт и това води до един букет от смущения, които нарушават качеството на живот, водят до склонност към инфекции на пикочните пътища, към влагалищни инфекции. И това е наистина за тях голям проблем. Влошава качеството на живот, влошава сексуалния им живот. Лечимо ли е това състояние? Как се То третира? е лечимо. Ако става въпрос за една много възрастна жена, ние ще й дадем хормонозаместителна терапия, локална, но тези пациентки, които са с рак на гърдата, не могат да получават такава. Затова за тях тя е недостъпна и тогава към тях ние прилагаме алтернативни методи. И най-съвременното в тази насока са енергийно базираните терапии, най-вече лазерната терапия. Има един лазер, ербиум лазер се казва, който има такива физически параметри, че подбран с правилните честоти, енергии и така нататък има отличен ефект върху повлияването на вагиналната атрофия и на атрофията и в околните органи. Имаме предвид уретра, пикочен мехур, които продуцират голяма част от симптомите на тази атрофия. Благодарим ви за този полезен разговор и за финал, ако може да обобщим и да кажем и да напомним на всички дами, че всъщност има безплатни прегледи, които се осъществяват, нали така? Да, профилактични. Така. При нас ние сме се включили. Царица Йоана, Умбал Царица Йоана, сме се включили в тези кампании. Има си телефон, на който могат да се запишат и да дойдат на... Да добавя и аз. От 19 октомври стартира една подобна кампания, посветена на вагиналната атрофия. Ще има определени центрове, които ще извършват такива прегледи и консултации. Те ще бъдат обявени. Тази кампания ще трае много един добра месец. Това е страхотно до всички зрителки, които Имаше ни гледат такава в момента. кампания за стрес инконтиненцията. Беше обект на голям интерес от жените. Надявам се, че и сега ще... Дано и сега има успех, мили момичета, жени. Благодарим. Преглеждайте се на време, преглеждайте се профилактично. Призоваваме всички да се възползват от това, а ние